Здравей! Днес ще построим височини в остроъгълен триъгълник и представянето ще бъде по един по-различен и забавен начин в рими. Надявам се да ти хареса. Триъгълник начертай си ти. И за задача построй му всичките височини. Той може и да е забавно и никак да не е досадно. Остроъгълен триъгълник ми начертай. Хайде, стига се мотай. Върховете ти му означи. А, Б, С ги кръсти. Инструментите чертожни си гръбни и въобще не се чуди. От връх А ще спуснем първата височина. За той триъгълника постави така. Правият му ъгъл на отсечка BC постави и така го приплъзни, че да можем с връх А да го свържиш ти. Ето, виждаш го, нали? Когато рамото се изравни с върха, начертай ти своята височина. И не забравяй ти ъгълът прав означи. Хайде, следвай ме, дете. Височини остават още две. За тях същото ти направи. И колко е забавно, сам се увери. Хайде, следвай ме сега. Ще построим и втората височина. Триъгълника. Виждаш как поставям. С страната аз го изравнявам. Приплъзвам лекичко така, за да мога да го свържа с върха и да спусна своята височина. Ето тук се крие тя. И отново не забравяй ти ъгълът прав означи. И за трите стъпките еднакви са, но са свързани с другата страна. Хайде, следвай ме сега. Същото правим и за третата височина. Ето пак триъгълника ти си постави. И с върха Б го свържи. И прав ъгъл постави. Ето, получи се. Виждаш, нали?
Построихме 3 височини. Сега имената им сложи и готов си вече ти. Височината към страната Б, височината към страната А, към страната С и височината към страната А. И приключи нашата игра. Благодаря, че ме изслуша. Ако желаеш да работиш заедно с мен, насреща съм и през лятната ваканция. И ако искаш, можеш да ми пишеш. До скоро!